Добър ден, аз съм Димитрина Митрева. За мен е изключително удоволствие, че имах възможността да се включа в тази инициатива, в тази конференция. Специална благодарност на организаторите за тяхната покана и за това, че ми съдействат заедно с телевизията в Медицински университет Варна да подготвим тази презентация, тъй като за огромно съжаление нямам възможност да се включа лично. Темата за детската психосоматика много ме вълнува. Вълнуваме като специалист, вълнуваме като терапевт, вълнуваме като човек, вълнуваме като майка. И всъщност много от случаите в моята 11-годишна практика на психотерапевт по изумителен начин демонстрират как душата и тялото на детето се сливат в едно, за да може тялото през своите думи, а именно симптомите, да ни каже по един древен и често пъти изключително неразбираем език за всички нас, възрастните, какво се случва с детската душа. Всъщност, случая, който аз днес съм ви представила и по-скоро бих искала да ви говоря за него и така да започна моята презентация, е случая с едно момиче, което аз се нарекох Галя. Галя е момиче, което в момента, в който ние започнахме да работим с нея, беше на 21 години. Галя е с много тежка форма на псориазис, който тя отключва на 12 годишна, между 12 и 13 години, когато е началният етап на нейния пубертет. След като работихме около 6 месеца с различни форми, различни парадигми на психотерапията, които аз използвам, сред които и когнитивно-поведенческа терапия, и психодрама, прибегнахме до една техника, която аз съм разработила и съм нарекла хипномонодрама. Малко по-късно ще ви разкажа за хипномонодрамата, но това, което беше изключително ценно за мен и което беше удивително да видя като специалист, е как след тази хипномонодрама псориазиса на Галя отшумя. Това е псориазис, който тя лекува от 12-13 годишната си възраст, включително има доста неуспешни лечения и с кортикостероиди, и с всякакви други медикаменти. След нашата сесия в хипномонодрамата Галя успя да осъзнае и да си даде сметка за конфликта, който има в себе си, свързан най-вече с нейния баща. Бащата на Галя е човек, който тя никога не е виждала. Никога през целия си живот, защото в момента, в който майка й разбира, че е бременна, Галя се ражда, бащата си тръгва, напуска майката и така Галя израства в една среда, в която има само жени. Нейната леля, нейната майка, нейната баба. В това семейство няма мъжко присъствие. Така, след монодрамата, хипномонодрамата, Галя разбира и всъщност това се вижда много ясно за ролята, която е изиграл този симптом в нейния живот. Това е така наречената полза от симптома. Аз лично неведнъж съм наблюдавала и виждам връзката между ползата от симптома и начина, по който човек поддържа този симптом, докато не намери начин да разреши ползата или да намери други начини, други средства и други форми, по които да получава всичко това. И така Галя със своят псориазис никога не е могла да носи къси поли, не е ходила по срещи, отложила е в доста късен етап своите първи сексуални контакти, срамувала се изключително много от своето тяло и на практика точно поради тази причина Галя е намерила начин сама да осъществи някакъв контрол над себе си и над своята женственост. В крайна сметка се осъзнава, че симптома е нейния баща. И конфликта, който тя има със своя баща, гнева, който тъй в себе си, неспособността да има баща, който да я контролира, както се е случвало при нейните приятелки. Всичко това, цялата тази роля се изиграва и се случва от нейния симптом. Месец и половина след нашата сесия, Галя успя да овладее това в себе си, това свое психосоматично разстройство. Имаше само едно-две огнища на псориазис, като основното място, на което псориазиса беше много силно изразен, именно областта около гърдите. Галя е едно много красиво момиче с много хубаво тяло, което никога не носеше бузи с деколтета, носеше пол горе-долу до врата, просто защото изпитваше срам от своето тяло. Галя започна да ходи на море, започна да има нормален, интимен живот, започна да формира отношения и контакти и връзки с мъжете. Разбира се, тук става въпрос и за един едипов комплекс, който не е преживян по никакъв начин, защото тя не е имала тази възможност. И
Точно този случай беше една от причините да се замисля сериозно за връзката между психосоматиката и ролята на бащата в нашия живот въобще, в живота на детето, когато говорим за психосоматични разстройства. Накратко, преди да продължа, бих искала да кажа какво представлява хипномонодрамата. Тя е комбинация между два психотерапевтични метода, а именно хипноза и психодрама. Начинът, по който аз съм ги обединила, е като в хипнозата правя всичко това, което се случва в една монодраматична сесия, а иначе казано, на практика разговарям в случая с симптома, друг път разговарям с значими хора, друг път разговарям с социални роли, защото всъщност хипнозата е мощно средство за въздействие над подсъзнанието и тя ни дава пряк достъп до подсъзнанието, като правя една скоба и използвам думите подсъзнание и несъзнавано взаимно заменяемо, без да влизам в полемиката между Фройд и Юнг. Да, общо взето, хипнозата цели да заобиколи защитните механизми. Затова, когато човек е в транс, когато човек е в хипноза, той има много по-малко съпротиви, много по-малко защитни механизми. И тук вече се явява ролята на психодрамата, която е един метод, който дава възможност за гъвкавост на личността, един метод, който дава възможност за човек да разгледа различните си роли, да проведе разговори с части от себе си, включително дори симптоми, чувства, емоции и да открие своите отговори. Това, което обикновено ми пречи в психодрамата е, че хората имат много защити, каквито имаше и Галя. И така, през този метод хипномонодрама, ние успяхме да достигнем до това. Успяхме да постигнем заедно с Галя възможността тя да осъзнае това, да осъзнае този конфликт, нещо, за което после доста сме говорили, и да продължи напред. Съответно, много ясен беше отговор на нейното тяло, а именно, че вече няма нужда от тези петна, за да изпълнява ролята на отсъстващия баща, който да я пази. Общо взето, когато си говорим за психосоматика, много често срещаме израза психосоматично семейство, психосоматична майка и много рядко се поставя акцент на отношенията с бащата. Обикновено майката е дистанцирана или по-скоро амбивалентна в своето отношение, но бащата винаги остава някак в страни. Ролята на бащата в психосоматичните разстройства, според мен, е доста голяма. От една страна, мога да кажа, че това, което аз съм наблюдавала в своята практика, е един личностов профил на баща, който или е много строг, много изискващ към своето дете. Има много правила, много граници, които са много стриктни. Не ме разбирайте погрешно, аз съм много за това едно дете да бъде отглеждано с правила и граници, и човека, който да налага границите в семейството по отношение на детето и правилата, е бащата, защото бащата е символичният представител на закона, а майката всъщност е този образ, който да даде любов, топлина и грижа. Но когато бащата е твърде изискващ, твърде дистанциран, когато бащата не показва емоционалност, тогава вече може да говорим и за термин психосоматичен баща. Друга причина за психосоматичните разстройства при децата, когато говорим за бащи, са едни бащи, които са доста агресивни. Много често това може да са бащи, които са вербално агресивни, физически агресивни към децата си. Осъществяват им много сериозен психологически натиск, твърде изискващи са за техните постижения, твърде малко така валидизират техните постижения, им дават възможност да ги оценят и да се порадват. Така че, общо взето, този профил на баща в повечето случаи в моята практика води до проблеми при децата от психосоматичен характер. Друго, отсъстващия баща. Отсъстващия баща е баща, който може да отсъства под най-различна форма. Може да отсъства изцяло, както е при Галя. А може да отсъства емоционално от семейството. Нещо, което в днешно време се случва при изключително много бащи, които осигуряват материално, но в никакъв смисъл не осигуряват емоционално своите деца. Баща, който е извън семейството, защото води друг любовен живот извън него. Въобще всякакви форми на отсъстващ баща. Бащи, които трудно показват своите емоции, трудно показват своята емоционалност, защото не са научени на това от своите собствени бащи. Например, когато си говорим за бронхиална астма,
Общо взето, децата, страдащи от бронхиална астма, и може би ако ви имате такива деца в своята практика, бих ви насърчила да се заинтересувате доста какъв е бащата на това дете. Това, което според мен много често ще забележите, е, че това е един агресивен и груб баща. Баща, който е рязко емоционално дистанциран. Особено когато става въпрос за момиче, страдащо от бронхиална астма, обикновено това момиче не е могло да се справи с едиповия си комплекс, защото имало един купнеж към този баща, който по някакъв начин твърде много я е игнорирал, твърде много я е неглижирал, твърде малко значение отдавал на контакта с своето момиче, твърде малко грижа и любов е отдавал на своята дъщеря. Та обикновено, когато говорим за бронхиална астма, има профил на един такъв баща. В състоянията като язвен колит, бащата обикновено е човек, който изтласква, който репресира своите емоции. Тогава той има едно дете, което е много жадно за любов, той е жадно за грижа, той е жадно за топлина и за ласка. Не получава това от своя баща, който самият той не знае как да го даде. Точно защото на него, неговият баща не му го е дал. И тогава детето започва да имитира този модел на поведение. Ако детето е момче, как възприемат момчетата света и как те се превръщат в мъже? За едно момче да бъдеш мъж, малко момче, говорим на момче между 3 и 10 годишна възраст, означава да си като тати, означава да си като баща си. Тогава то започва да прави всичко това, което баща му прави. Ако баща му пие, то ще пие. Ако баща му се държи агресивно, то ще се държи агресивно, защото това му показва света. Света, в който то живее, му показва, че това е да си мъж. И когато това дете има един репресиращ баща, един баща, който не показва емоции, то самото започва да потиска своите емоции, което пък от своя страна води до една секреция на киселини в стомаха и съответно до язвен колит. Що се отнася до кожните заболявания, аз мисля, че тялото на детето е една карта. Карта, по която много ясно кожата можем да разчетем какво се случва в семейството на това дете, какво се случва в неговия емоционален живот. И затова много често думите на детето, и не само на него, и на всички нас, е нашата кожа и това, което се случва с нашето тяло. При кожните заболявания бащата винаги е груб. Или ако не е такъв, той е абсолютно изцяло физически, емоционално дистанциран и отсъстваш. В моята практика имам различни случаи, за някои от които искам да спомена. Опитала съм се да синтезирам, може би, най-интересните и най-необикновените сред тях. Например, много интересен е случая на едно бебе, което беше между 6-7 месеца, което имаше дихателни спазми при плач. Интересното беше, че това дете получаваше тези спазми, когато винаги и само, когато бащата е в командировка. Това е един много, много пътуваш баща, много отсъстваш. Впоследствие стана ясно, че той има паралелен любовен живот извън семейството. Кога това е било командировка, кога не, ние не можем да знаем. И това не е важно, но бащата в тези моменти отсъства от семейството. Това, което се случи, е, че тези дихателни спазми, които знаете в какво се проявява това състояние, то е свързано и с загуба на съзнание много често, много плашеха майката. Следствие на доста семейни конфликти, това, което се случи в семейството, е, че бащата напусна тази своя работа, в която толкова често трябваше да ходи в командировки. Симптомите на детето отшумяха и на практика то не получаваше тези дихателни спазми при плача, особено и най-често вечер, когато се събуждаше. Така че ето един начин, по който психосоматиката може да доведе до толкова голяма полза от болестта, че детето, което не може да каже с думи: тати, стой си вкъщи, защото аз имам нужда от теб, защото мама има нужда от теб, намира начин да каже това през своите физически симптоми и през своето тяло. Много често психотерапевта трябва да разчете думите, с които детето говори, а именно неговата физическа симптоматика, което е довело до тези психосоматични прояви. Друг случай е случай на една момичеце на 3 години с тежки коремни болки. Интересното беше, че болките започваха само и когато майката и бащата викат детегледачка вкъщи, баба, дядо, и излизат навън. Това беше нейния начин, навлизайки в Едипа, да се опита да ограничи контакта между майката и бащата, които имаха тази своя възможност да бъдат заедно. След като поработихме с момичето, намерихме други начини, по които да получава вниманието от своя баща, същевременно да бъде съпроводена през своя дипов комплекс, без да се случат някакви фиксации в тази фаза и без да бъде прекалено задоволена в своето желание да има бащата за себе си. Всичко това отшумя. Момче на 5 години, което зеква,
физически малтретирана от бащата. Тежки побои. Всеки път, когато бащата е ядосан, всеки път, когато няма думи за своето дете, а предпочита да използва точно това изразно средство насилието. Друго, момче на 5 години с запек и хиперактивност. Една майка, която е изключително амбивалентна, същевременно доста ограничаваща бащата. Когато те бяха в мой кабинет и когато аз казвах, нали, хубаво е бащата да постави граници, да се случи това или онова, бащата гледаше майката и всеки път ти казваше, ето виждаш ли, и аз това ти казвам. Но контрол от майката беше толкова силен, че тя така и не му даваше възможност той да прояви своето бащинство, колкото и да се опитва. Съответно, детето беше направило своята фиксация в аналната фаза, откъдето идваше и самия запек. И не можеше да продължи напред в следващата фаза от своето развитие. Един от много интересните случаи в моята практика е случай на моя колежка, която беше с новородено бебе на един месец. Ние започнахме терапия с нея по време на бременността, заради много силни конфликти с бащата, който може би в първата седмица след като се роди бебето, реши да напусне семейството. Това беше твърде сложно за него и за неговия характер да участва в подобен семейен процес. Тогава бебето, което беше на месец, започна при напускането на бащата с едни идиопатични колики, които беше ясно, че са идиопатични, защото нищо не помагаше. Но в момента, в който майката прегърнеше детето, коликите спираха. Майката имаше лека форма на следродилна депресия и отказваше да взима детето на ръце. И така, бебето беше намерило своя начин, без думи, да получи любовта, която баща му така или иначе отказал да му даде, но майката все още има възможност да му я даде и да направи това за него. И един последен случай от миналата седмица. Момче на 11 години, което има много силен страх от смъртта. Това момче никога не е виждало баща си, не го познава. Майката е разговаряла за първи път, както тя казва, за първи път въведох думата баща, когато детето беше на 6 години и се върна от предучилищна, защото си бяха говорили за бащите и ме попита кой е моя баща. И така детето формира един много силен страх от смъртта и започва да развива едно състояние, в което прави астматични пристъпи само и единствено, когато яде месо, защото изпитва много силен страх, че това месо е от някое животно, което са убили, заради което моли майката да казва, че месото е изкуствено направено. И така, тръгнахме от тук, в крайна сметка аз много ясно и разговаряйки с детето, видях, че тук става въпрос за един силен страх от смъртта, силен страх от това кой съм аз. Защото за едно момче, аз съм баща ми. И баща ми аз. И когато никой не споменава думата баща, 6 години, след което му се каже, че баща ти е умрял, страха от смъртта е всичко, към което детето може да се обърне като изразно средство, като начин, по който може да изрази своята болка. Много често казвам, че имаме една от най-хубавите работи на света, защото ми плащат всеки ден, за да научавам мъдри уроци. Но понякога болката, тежестта, страданието, са толкова силни, че са трудни за преглъщане. И точно поради тази причина аз вярвам, винаги вярвам, че има начини хората да продължават напред. Има начини да се лекуват. По същия начин вярвам, че всеки един от вас, спрямо своята практика, може да разчете думите на детето. Може да разбере какво иска да му каже. И бащата е важен фактор в това. Бащинството няма големи традиции през 20, 21 век, защото бащите са хора, които са много травматизирани от 20 век. През войни, през тежки преживявания. Никой не им е показал как да бъдат бащи. Много хора са им казвали, че ще станеш баща, когато детето порасне и ще почне да разбира. Но не. Детето има нужда от своя баща. Още от момента на неговото раждане. И в края на тази своя презентация бих искала да ви провокирам. Да ви провокирам да се замислите за една своя физическа болка, за една своя физическа болест. Да ви провокирам да се замислите сега. И нека всеки един се сети за нещо, което го боли. Надявам се, че се сетихте. Важно е първото, което ви хрумне. И сега добре се замислете. Какво иска да ви каже този симптом? Защото ако намерите отговорите за себе си, ще ги намерите и за вашите малки пациенти. Децата. Благодаря ви.